Аз бях силно впечатлен от Южна Корея, за разлика от Тайланд, докато Япония е страна на противоречия. А Китай ме порази с бързината на развитието си. Нека да започнем с Япония. Какво ви впечатли в Япония? Първото нещо, което впечатлява в Япония, е колко напред са в технологично отношение. Но когато се огледаш наоколо и вникнеш малко в живота им, разбираш, че нещо липсва. Ако вземем Токио, където живее повече от 60% от населението, това е една голяма атракция. Навсякъде има видеоигри. Всички са луди по манга, това са онези специфични японски комикси. Всичко това е с цел да ви пренесе в един друг, измислен свят. Хората са студени, а Токио търпи само млади хора. Възрастните нямат място там. Точно за това те се опитват по всякакъв начин да върнат младостта си и изглеждат доста самотни. След като излязат от работа и се блекат костюма си, се захващат с видеоигри. Предпочитат да играят, вместо да общуват. Когато технологиите в една страна или в едно общество достигнало върха на технологическото си развитие, по принцип хората не би трябвало да имат проблеми, би трябвало да са щастливи. Докато вие твърдите обратното, че от тях лъха студенина. Нека да кажем, че те са достигнали някакъв лимит. Лимит в икономиката, в технологиите. Също така са доста богати, но и животът им е скъп. И въпреки това, сякаш са изгубени, тъй като повечето от тях са атеисти. Какво да кажеш, когато си в края на живота си, вече си стар, не можеш да работиш, нямаш връзките и влиянието, които си имал, изхвърлен си от света на младите, които вярват, че този град е направен за тях. Това е времето, когато можеш да се размислиш и да направиш равносметка на миналото си, да се приготвиш за следващия живот, но ако не вярваш в такъв, тогава си изгубен. Оставаш напълно сам. Това го видях, говорейки с по-възрастни хора, виждайки ги сами, стига до края на живота си и със сами. Какъв беше контраста с Южна Корея? Това беше най-голямата изненада в моето пътуване. Аз не знаех нищо за там. Когато отидох там, за мен все едно бях попаднал в рая. Всички хора са толкова учтиви, образовани, с много силна средна класа, много организирани. По улиците не можеш да видиш нито един бездомник. Бях много впечатлен от тяхното общество. А на какво мислите, че се дължи това? Отново мога да направя асоциация с религията. Бях много изненадан, тъй като това се случва единствено в Южна Корея. В неделя снимачният екип просто изчезна. И аз си казах, какво става? А те бяха отишли на църква. И не само в неделя. Отиваха на църква рано сутрин или късно вечер. Отиваха там да се срещат с хора, да споделят проблемите си. Те вярват много. И вярата им се изразява в това да си помагат един на друг. Изглеждат такова здраво общество, че ти можеш да отидеш там, да помолиш за помощ, да поискаш подкрепа, да споделиш въпросите си и да получиш отговор. Така че около църквата те са изградили много силна общност. И в това е силата им. Оттам те вярват в семейството, единни са. Аз бях много впечатлен и поглеждайки миналото на Южна Корея, разбирам защо те са напреднали толкова много. Тъй като това включва и икономиката. Когато има такова общество от вярващи, когато си имате доверие един на друг, разбира се, бизнесът се развива добре. И по този начин се изгражда и силна средна класа и просто няма бедни хора. Поне на мен така ми се стори. Значи, по вашите впечатления, основната религия в Южна Корея, можем да кажем, че е християнството. Да, християнството е. И то започва от самото начало. След войната, когато страната е малко объркана и доста бедна, те започват да формират тези групи и да устояват заедно, свързва ги вярата в Исус Христос. Тогава защо не виждаме същите неща в Западна Европа, въобще в Европа, където християнството по принцип е навсякъде? И аз се замислих за същото. Ако вземем, например, Италия, откъдето съм аз, а и цяла Европа, можем да кажем, че християнството присъства там много отдавна. И в началото е било също като в Южна Корея. Създавали се тези единни християнски общности, които са си помагали, но след повече от 1000 години ние сме го загубили. Загубили сме връзката помежду си. И с времето сме започнали да възприемаме религията като част от културата си. Например, ако искаш да живееш с някого, трябва да сключиш брак, просто като нещо, което е задължително да се прави. Щом си италианец, значи си християнин. Това поставя много повече хора в кръга на твоята религия, но губиш смисъла на самата вяра.
Хората казват, да, аз съм християнин, но не знаят какво означава това. Това, което ме впечатлява, например, в Южна Корея, те са достигнали до християнството, защото имат нужда от него. Те търсят нещо, което да ги обедини и намират християнството. А в Европа християнството намира хората, което е точно обратното. Раждаш се и вече си християнин. Няма нужда да търсиш, да задаваш въпроси. Ражда се и християнството вече те е намерило. А какво можем да кажем тогава за Китай и Тайланд? Тайланд беше кошмар за мен. Това наистина е странно, защото много хора мислят, че това е едно екзотично, прекрасно място за туристи. Първо, това е моя гледна точка, на други може да не им харесва. Вярно е, че е много евтино, но атмосферата е ужасна. И проблемът според мен е в това, че има огромна разлика в религиите на местните хора и туристите. Там е пълно с секс-туристи. Насякъде виждаш стари мъже с съвсем малки момичета. И причината да бъдат заедно е очевидна. И въпреки това местните хора са усмихнати и приветливи. Питам се, как е възможно? Според тяхната религия, тялото не означава нищо. Важен е духът, който е нещо напълно отделно от тялото. И това се сблъсква с нашите представи. Там ходят европейци, които в страната си държат на някакъв морал, може да имат семейство, да държат на него, но отиват в друга страна, за да получат нещо, което не биха си позволили в собствената си страна. Проблемът в Тайланд идва от европейските туристи. Любопитно е да се направи съпоставка между Тайланд и Южна Корея. В миналото и двете страни са били бедни. Тогава как стига до такава различна съдба? Дори и да не вземаш предвид религията, виждаш и усещаш тази разлика. В Южна Корея приемат християнството, по начина за който вече стана дума, изграждат силна общност, икономика и така нататък, развиват сигурност в икономическо и духовно отношение. Докато Тайланд избира друг път. Свързано ли е това с религията? По мое мнение, да. А какво бихте казали за Китай? Това също е една интересна страна, в която чуваме, че християнството доста се разпространява. Какви са вашите впечатления? Не за пръв път съм там. И всеки път, когато отивам, сякаш са минали 200 години. Всичко се строи с такава скорост. Икономиката се развива светкавично. Религията също се разраства бързо. Всеки път, когато пътувам до там, ми се струва, че християните са все повече. Преди християнството е било нелегално и тайно. Защото бяха много преследвани, поне по времето на комунизма. Да, наистина. Тогава християнството беше най-разпространено най-вече сред бедните хора. Но с времето е започнало формирането на средна класа в Китай, която е мощен двигател на икономиката. Дори китайската администрация наясно с това и става по-толерантна към християнството. Може би си мисля, че по този начин могат да контролират нещата. Но това е невъзможно, тъй като видяли сме, че религията не може да се контролира. Духът е свободен. Това, което видях сега е, че средната класа в Китай се засилва и те са вярващи. И са горди, че са християни. Строят се църкви, говори се за религия. Все още има някакво напрежение в Китай. Можеш да видиш армията да присъства наоколо и да наблюдава хората, разпитват. Но мисля, че това е началото, както и всичко друго в Китай. Ако мога да обобщя това свое пътуване, можем да видим, че Китай расте, те са в началото, японците са достигнали своя лимит, лимита, който те са избрали. Те са избрали техническото развитие, но оттам на къде? Те са като изгубени, защото разбират, че техническият прогрес не е смисъл на живота. Южна Корея е точно по средата. Те също се развиват много бързо и почти настигат Япония по отношение на икономиката. Но имат много повече, защото в обществото им има баланс. Така че може за в бъдеще да надминат и Япония. Не знам, но със сигурност да живееш там е много по-добре, отколкото в Япония. И това се дължи според мен на религията.